дошли на кафе. Тресе се държавата. Да. Случват се особени неща в политиката. И много подходящо точно в днешния ден Владо Николов ще бъде при нас, за да ни разкаже за жени в политиката, за да разберете най-накрая, че жените ще оправим този свят и тая политика. И то жени, които са на върха на политическата стълбица, са тръгнали от нула. Много успешни политици. Владо Николов днес ще бъде при нас, за да ни разкаже. Ще си имаме много сладка гостенка. Тя е актриса и е снимала в чужди продукции с много холивудски звезди. Така че чака ви с нас един много хубав ден, скъпи зрители. И много интересен, защото аз ще разкажа на нашите дами, на които вече им е писнал от техните гаджета да се бавят и да им предлагат брак, къде могат сами да се оженят за себе си, сами да си друсат право хоро и сами да си смъкнат жартиера с зъби. А накрая, ако и сами си правим политиката, още по-добре. Аз ще им покажа как може да не са сами и едно предложение за брак с страшно много публика, ама много публика. Надали ще има повече публика от това, което аз пък ще ви предложа. Новини около Роби Уилямс. Там публиката винаги е толкова много, че винаги е най-много от всички. Не можем да надскочим на Роби Уилямс. Публиката, само нашите зрители са повече, разбира се, но това е друга тема. Да, добре. Важно да се правим добре днес, защото това, което правим днес, отеква утре. Защото вчера, какво се случи? Вчера показвахме едни емоционални техники, да припомним нашите зрители, за справяне с стреса. И съответно всички тук си пипахме нещо по челата, правихме странни. Не всички. Не всички, някои от нас. Всички, да. Но тези, които правеха, застинаха в интересни пози. Ние подозирахме, че наши будни креативни зрители ще направят мемета от тези снимки. И ето застинахте наша... ти и Балан в интересни пози, друг не си спомня. И Роми. Роми поза Роми беше, тя беше манекенска поза. Добре, дайте да видим какво е изпратил наш зрител с инициала Г.Б. Ето това е Ромина, когато мъжът ти каже, че е твой ред да закараш децата в градина. Лазерите от очите ми липсват. А тя има 3 на брой, само да припомня. А Балан, я да видим как сме го наредили. Балан тази седмица е в нашата компания и... Трябва да му се подиграваме. Той показва къде е вътрешното ухо, може би. Когато разбереш, че Дарко ще се върне. Тъй му да ви стане хор, готинишко, разбираш ли? Хоп, Дарко е тук да върне. А може и павката да го снимаме по този начин. Да. Така, забавляваме се. Не. И Криси. Криси в договора си има клауза, че не могат да се правят мемета с нея. Ти откъде ми знаеш договора? Wikileaks. Криси в договора има клауза всеки ден с нови очила. Точно така. И то от хубави по-хубави. Аз в моя договор имам да ви показвам едни готни жени, красиви. И сега ще ви покажа една дама, която съвсем наскоро ни беше на гости. Маги Джанаварова. По-секси от всякога. Вижте я какво пусна в социалните мрежи, как разтоптя сърца. Ох, тази Маги. Страхотна. И тя самата си написа, че напукна лошото време, се чувства добре и изживява всеки момент. Точно така, Маги, точно така се прави. Да, заслужава Маги. Наистина, много ефектна. Така. А сега обаче ще ви върна към една тема, която дискутирахме много дълго време в продължение на 6 седмици, че дори и повече. Става дума за прословутия развод на годината между Амбър Хърт и Джони Деп. Кога сме говорили за него? Ти нещо... Тепте нямаше известно време. Да, ти репетираше тогава. Така. Сега, Амбър Хърт, знаете, че тя загуби делото, че е осъдена 15 милиона да плати на Джони Деп, твърди, че няма парите, не знам там как се решава въпроса. Но беше заявил, че ще се оттегли от публичния живот и ще се отдаде на грижи за своята дъщеричка, която има от сурогатна майка от миналата година. Да, ама не. Тя даде сега едно интервю, много интересно интервю, в което фактически за първи път проговори след края на делото. В него първо казва, че не се сърди на 7-те съдебни заседатели, които знаете в Американския съд е така, съдебните заседатели вземат основното решение, които са преценили, че Джони Деп е прав, защото тя казва, да, той е популярен, обичан човек. Но тя акцентира в това интервю върху ролята на социалните мрежи и смята, че те са изиграли решаваща, е била тяхната роля за изхода от делото. Защото през цялото време абсолютно всички мрежи, това са Facebook, Instagram, Twitter, YouTube,
TikTok. Да. Абсолютно всичко, да. Много е следяло делото. Джони Деп, хора от неговия екип непрекъснато са правили изявления в тези мрежи. Гледанията са били милиони. Особено голяма била ролята на TikTok, където, между другото, Джони Деп вече има 14 милиона последователи, въпреки че има едно единствено съобщение, в което той благодари на всички хора, които са го подкрепили, свирайки на китара. И сега тя казва, че всички тези съдебни заседатели очевидно са били не манипулирани, но подложени, повлияни да, от всичко това, което е там. И че едва ли не, така аз го усещам, тя се опитва да омаловажи това, което се е случвало в съдебната зала, аргументите на адвокатите. Аз не отричам, че социалните мрежи играят огромна роля и тя може би е права за това, че играят такава роля. Те могат както да внушават добри идеи, те могат и да манипулират. Но аз си задавам въпроса, защо пък тя не е използвала силата на социалните мрежи, че само Джони Деп да се бил възползвал от тях. Аз не мисля, че той се е възползвал. Те хората просто го подкрепиха. Той не е излязвал и да каже публично, подкрепете ме, гласувайте на номер или си какво. Но въпреки, че имаше... Но имаше и спекулация, че преди още съда беше организирана такава кампания против Амбър и завладяване на медийното пространство, именно с цел да бъде спечелено в последствие делото, което до някъде просто има резон. Просто тя е много, много по-обичана от него. Сега може би е леко инфантилен пример, който ще дам, но преси си гала неща между нас двамата. Хората не знаят каква е истината ми. Си много по-обичан, много по-известна. Нормално е да подкрепят тебе. Така че аз за това никой не бих си позволил. Но тук са двама известни хора. Нека не забравяме, че движението Мито тръгна с много популярни мъже, срещу които дигнаха глас жени, които никой не познава. Точно така. И такива, които са познати, разбира се, но и много такива, които никой не познава. Точно така. Нали все пак трябва да разчитаме в този свят на обективността на съда. Където и да сме. Mm-hmm. Той първо загуби едно дело от нея. В Англия, да. Така, да. Между другото, добре. Примерно Кевин Спейси, всички момчета и мъже, говоря, които... Там бяха повечето никому неизвестни хора. Напълно неизвестни бяха. А той изключително успешен, обичан. Да, но извън всичко, наистина, основната и главната тема е, че наистина социалните мрежи започват да играят все по-голяма роля. Те, между другото, са вече и в политика. Ми е Що е при нас? Да, ето, балън е тук заради социалните мрежи. Не се е така, аз не го отричам. Което няма казва, лошо, това е днешното време. Разбира се, ти каза най-важното нещо, че са повлияли. Аз съм напълно убеден за това, както и да затваряме темата, тя е неизчерпаема. Да, абе, виж по, имитират ни от всякъде. Ето сега, като стана въпрос, аз ви казах в началото, че ви кажа за Роби Уилямс. Имитират ни от всякъде, ето и той ни имитира сега. Ето човека, Роби Уилямс тръгва на голямо турне. Верно, че ще бъде само в Великобритания и Ирландия, но това ще включва всички по-големи градове. Турнето е във връзка с неговата 25 годишна солова кариера. За имитацията ставаше. Солова. 30-25 и нататък. Да, солова, защото той... Юли беше... направи 30 наскоро. Благодаря. Ама изглеждам като на 28, нали? Да. Та, всички знаете, че той започна в така наречените момчешки групи Take That. Една такава група. Слава богу, че се махна. Там му беше тясно. Страхотен успех от там нататък. 13 албума номер 1 в Великобритания. Това е наистина изключителен резултат. Невероятен е. Много обичан. На моята дата, нека не забравяме. Охо, това, вие сте разказвали. Ти с това трябва ще почнеш, вече обяснява абсолютно всичко. Да. На 13 февруари. Да, известен малко така, като лошото момче на английския поп. Но пък септември месец, когато започва турнето, той ще издаде и нов албум. Новият албум се казва 15, в който са включени както и някои нови композиции, така и стари с друг аранжимент, за които самия той казва, че всяка една от тях има определено място в сърцето му. Прекрасен изпълнител. Наистина аз, който не мога да кажа, съм любител на този вид музика, признавам колко е магнетичен и колко е добър. Великолепен. Аз имах късмет да го слушам 2015, когато беше на Спирита в Бургас, но наскоро му видях едно интервю при Грем Нортън, където разказа една невероятно смешна история, която ще опитам да редактирам за сутрешен ефир, защото Роби Уилямс е известен така с похотливото си минало. Той разказва как веднъж е наел замък, за да прави репетиции. В него Юлка, за съжаление, на запад хората могат да си позволят да репетират. Да, не има социално
Наема се цял замък, събужда се една сутрин след употреба на определени вещества. Събужда се и вижда на ръба на леглото му е седнала напълно непозната жена с локмен. Явно историята се случва доста отдавна, що е била с локмен. Той абсолютно няма никаква идея каква е. Тя казва на възраст между 28 и 58 години. Така е определя. И жената, както го гледа, директно му предлага определен вид сексуален акт. Той се съгласява, понеже няма по-спешна работа. Свършва там каквото правят. И той по-късно вижда стопанката на жената, която се грижи за замъка. Икономката. Икономката, да. И той казва, впрочем, днес се запознах с една от вашите читачки, много добро момиче, и тя... Ама ние нямаме читачки. Как така нямате читачки? Днес в сряда не идва читачка в замък. Той забравя историята и впоследствие разказва на един от своите китаристи. Разказва историята и китариста казва: ей, това е Морин от кръчмата. Тя се похвали, че спава с Роби Уилямс, но никой не й повярва. А тази жена е разбрала, че той е неуместния замък, влязва в замъка, намерила някакси стаята и тази история ми напомня на случай, в който един беше влязъл в замъка на кралицата и беше седнал на него, но слава Богу, там не се развиха така нещата. Той не стигна до кралицата. Той беше само при охраната, но охраната така го беше приела. Аз само обаче да добавя, ти разказа Жоро вчера и дори показа снимки Барбато с много звезди. С Бекъм. Всъщност матча благотворителния е бил организиран точно от Роби Уилямс. Така ли? Да. И между другото пък Барбатов, аз четох подробности за матча, треньора Венгер го е сложил на много необичаен пост, бил е защитник и затова не е вкарал гол. Аз се чудех защо. Еми за това. Бош. А Роби Уилямс е бил, сега ми подсказва, треньор на другия отбор. Така сме ние. Астралните им близнати, всичко. Сега аз малко ще ви прехвърля на кинотематика от музикална. Става въпрос за новият сезон на Squid Game. Всички знаете за него, говорили сте достатъчно за това, няма какво да разнищваме стари работи. По-скоро това да кажем, което би било интересно за зрителите, новото, което успях да разбера, а именно, че във втори сезон, куклата я помните от първи сезон, във втори сезон ще бъде гаджето на куклата, каквото и да значи това, ще бъде главно действащо лице, отново ще има игри за... така, за пари, голяма сума пари, нали? Хора ще се рискуват живота за тази сума пари. Тук съм си отбелязал, че доста хора пишат в коментарите и се молят по-скоро да не се развали втори сезон, защото знаете, че след един касов първи сезон, след това малко се размиват нещата. Още повече, че това е най-касовия сериал на Netflix изобщо в историята на платформата, откакто съществува, което е похвално. Няма официална дата кога ще излезе втори сезон. Както се казва, оставили са публиката гладна. И заявките, както казах, всичките очакват да бъде наистина по-добро от първи сезон, но аз лично съм малко скептично настроен. Е, стига защо? Ами не знам, просто първи сезон беше прекалено добър. Не знам дали има някой от тук, който да не харесва Squid Game. Не харесваш? Аз не съм го гледала, не го харесвам. Ето, достатъчно там ти е грешката. Достатъчно ми е ежедневието натоварено, да се натоварвам и с такъв филм. И за това ми е интересно, всъщност, нали, обикновено продълженията са със същите актьори от първите сезони. Те, нали, изврява. Game of Thrones умират повече на втори, трети сезон. Ама значи и останал някой жив, който ще продължи сега. Разбира се. Еми гледай, ще разбереш. Край на света. Вие сте доста осведомени и ще ми кажете. Остана си на всеки километр единствения сериал. Повърхността, ако го гледаш сериала, наистина е ужасяваш като компютърна игра, в която всички се убиват в крайна сметка, но има много по-дълбок смисъл. Да, знам и всъщност точно заради този дълбок смисъл, не знам дали ми се гледа, да задълбавам. Ама не, това е изключително сериозна тема. За сблъсъка между богати и бедни. Аз дори без Хал Хаберда имам за продължението и сценария, предполагам, че никой няма. Мисли, че някакъв социален бунт ще стане. Нещо ще стане. Взрив. Защото тази ножица между много богати и много бедни трябва леко да започне да се стеснява. Но след като заговорихме за